Здравейте, приятели, аз съм Ивка. Аз съм Симона. И в този клип ще се гримираме за Хелоуин, като аз първо ще гримирам Ива, тя ще гримира мен. Да. Ама не са затворени очи и ще направим грим за Хелоуин, макар че той е далече. Да, Просто ни дойде на ум. Да. Доста трудно изтрихме грима от сляпо гримиране. Да. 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 И да почваме. Така. Тя ще гримира първо мене. Ще започнем, като ще нанеса върху лицето и малко пудра. Използвам тази от тази палитра. Добре, така. Като се нанася пудра с потупващи движения. След което, след едно контурираме буските, ще сложим руж, който е доста така юлав. Добре, така. Я кажи на кого ще му правиш? На дяволче. На дяволче. Решила съм, ще направя на дяволче. Аз съм се правила. Добре, така. Готово, сега се покажете камерата. Добре. Започваме с една от най-трудните части, а именно гримът. Мисля да бъде неутрален. Ще сложа върху клепачите и... Изтърскай черката, защото от предния грим е гадно. Ще използвам ето това жълто от тази палитра. Жълто. Който ще нанеса с потупващо движение, за да не падат прашинки под клепача и отдолу под очите. Трябваше да нанеса с червено. Явно е писано да паднат прашинките под окото. Нанасяме тук. Така, като си има на предвид, че е доста трудно да гримирам друг човек. Горе-долу да се каже, че се получава. Готова е. Мисля, че доста ти отива. След което да се клипна направи. Ще сложим малко от тази палитричка. Ще сложим от този кафяв нюанс. В загъвката на окото и малко над жълтото. Се изглежда като оранже. Като оранжево, като червено, нещо подобно. Седно е бита в очите, се набила в очите. И на другото око, първо в скъвката, след това върху самото жълто. Така. Според мен си готова с очите. Ще сложим спирала. Тази използваме. На Golden Rose. От някаква 3D серия. Гледай нагоре. Не става за гримьор. Не си викате Симона. Ще ме бръкнеш в път. Дос.
Така. Най-трудният избор беше червилото. Има още от грима. Но започваме с червило. Като първо те хидратирам устните с балсам. И с молива се опитам да направя едно дяволско око, точна линия. Макар че никога не съм пробвала очна линия с молив. За първи път. Не са толкова равни. Но постигнах поне нещо. Изглежда като дяволче. И като за последна стъпка, първо нанасяме от този кланц, т.е. първо и последно. Бърта. Перфектно си. Страхотен дяволски грим. Така си идеално. Сега трябва тя да гримира. Чакай, дай ми сенките. Да. Аз ще я направя като Пепе Руда. Добре. Не, също няма да е готово. Ще измисля, ще спра първо клипа и ще измисля. Върнахме се, измислих, ще я правя на страшен клоун. Не знам колко добре ще се получи, но да започваме. Първо слага руж. Не прави така. Ще ми... Не прави така. Трябва да видя с кулите. Зачервиха и са доста бузите. Ръбени червени бъски. Ще сложим още да се зачервят. Стоя. Чакай. Тъй, сега другата. Виж как стои. Така. Стига толкова, че аз съм повече от другата. Така. Преминаваме към сенките. Къде е той? С тази ли е такова? Да. Че мръсничка. Чайте сега. Така. Забравих какво чакайте сега. Сетих се. Червено. Как заваля навънка? Попича на гората. То един път валя. Поръчам на катерица. От ние катерица с едната катерица беше червен нос. Доста червен нос има. Смърдиш. И то блестящо червено. Не е блестящо. Блестящо! О, Верно е. Добре. Спирам толкова. Все едно ми се запушвам. Добре се виждаш на огледалото. Добре, идвай да те правя. Че мисля да е по-кратък. Така. Червилце ще ми трябва. Добре, така. Така.
Събери си. Я? Не! Не трябваше така. Нарочно бях. То така не става така. Аз искам е така. И тук да ти направя така. Я. Така. Сега ще сложа си... Моли Ела. Добре така. Гледай. О, не там! Моля, не там. Чакай. Трябва да не ми бъркнеш в хода. Абе, няма бе. Така. Чакай, още цинки му да слагам. Щом не иска смолив, значи с такова ще го направя. Ма да не отдава под клепача. Надолу не клепача. Че пак като се притесни. И аз как ме направи? Чакай, ела така. Ела така. Чакай сега, още червеничко трябва да сложа. Дай си. Ако сега си розовичко. Искаш ли? Купра. Тихо. На чорта. Сега ще виж какво ще направя. Ела да са. Така сега черно ще ми трябва. И съблезът тигър. Сега малко така по... Съблезът тигър. И просто... Готова си! Големи бивни имам. Айде! Това беше- съм аз. Това е тя. Аз съм Сполек. Да се направи Сполек. Така. Това беше от нас. Харесайте, абонирайте се. Моля ви, абонирайте се. На 10... Пишете коментари. На 10 абоната ще направим... Така. Чакайте, спирам за малко. На 10 абоната, седих се, ще направя ще направим някакво предизвикателство. Ако Вие ни пишете какво да да, направим. може отговори и въпроси. Ще отговаряме на въпроси. Да. Може да направим някакво предизвикателство. Последвайте ме във Facebook, аз се пиша Ивка Стоянова на български. И ми платете покана. И чао!